Идва време да поговорим и за задвижването на Рено Меган E-Tech Electric. Тук под предния пак кой знае какво не може да се види, тъй като управляваща електроника е отгоре, електромотора е отдолу. Задвижването на тестовия Megane E-Tech Electric става отново разработен от Алианса синхронен електромотор, произвеждан в завода на Рено в Клион, Франция. Той има водно масено охлаждане и променливо възбуждане на ротора. Отказването от използването на тежки и скъпи постоянни магнити осигурява оптимизиране на консумираното електричество, бърза реакция на командите, подаване от педала за гъста и ниско тегло от едва 145 кг заедно с съединителя. Максималната мощност е 220 конски сили, а въртящия момент от 300 Нм се предава към предния мост. Батерията е с капацитет 60 кВт-часа. От перата зад вулана може да се променя нивото на рекуперация, от движение почти без такава до много висока, като промяната на нивото води до забавяне на реакциите от педала за гъста. Тестовият Рено Меган E-Tech Electric се ускорява от 0 до 100 за 7,4 секунди и има електронно ограничена максимална скорост от 160 км в час. Средният разход на електроенергия, измерен по стандарта WLTP, е 16,1 кВт на 100 км, а автономията с едно зареждане пак според WLTP е 470 км. Зареждането може да става както от зарядни станции с мощност 130 кВт, така и от по-малките wallboxове с мощност 22 кВт или от обикновената електрическа мрежа в къщи с мощност 2,3 кВт. При зареждане на 130 кВт станция за 30 минути се възстановява електроенергия за изминаване на 300 км. Движението с постоянна скорост не е от любимите за този род автомобили, защото няма рекуперация. Първият ден изминах 155 км, от които 6 по Цареградско шосе с 80 км в час, 133 км по автомагистрала Тракия с 140 км в час и 16 по второкласен път до Раковски, изразходвайки 49% от батерията. След зареждане до 80% заснехме това видео, ето и резултатът.